Абе и ти си един. Заповядайте. О, благодаря ви! Да ви е сладко. Благодаря много! Правиш бе! Ко правиш бе? Изчакай само да ги снимам и тогава ще едеш, чуле? Да знаят къде сме все пак, гледай какво става гурмета тук. Айде, качвам го. Вече може ли да ям? Чакай бе, за къде бързаш? Ко се разбързал тук? След малко ще едеш. Чакай да видя дали са се получили снимките да ги кача и тогава. Не, нещо не съм снимала под хубав ъгъл. Дай, ще направя още. Какво правиш бе? Дали ти казах, че първо ще снимаме и тогава ще едем? Уф, значи... Защо хапна бе? Защо хапна от храната, преди съм снимала? Ма вие мъжете, нищо не разбирате бе. Знаеш какво, няма да снимам повече. Какво ти е станало, ще кача коя те най-добре, айде. И Мария тук лайква сторито. Уж не можеше да ме понася, пък лайква сторито сега. Нека да завижда! Нека да завижда! Еми, хайде вече да хапваме. Аз ще тръгвам, защото имам работа. Къде бе? Пък и тя храната е истина, така че... Не е истина, бе, виж. Не, мерси. Не е истина, бе, супер си. Не, ще тръгвам, аз ще оправя сметката, спокойно, айде.